Здравейте хора, ние снимаме клип на Minecraft Survival. Това е втори епизод и продължаваме с оцеляването. Както виждате, ще започнем да разширяваме платформата този епизод. Предлагам да ходим в мини и други глупости, защото аз много обичам мините. Саплинг. Снимам така бързо епизод и после ще ги обработвам и ще ги качвам. Ако питате, ако ме забива малко, ще оправя погледна, само кажете дали ме забива, защото поред мен тук не знам с колко FPS, мисля, че беше с 98 или 78 FPS ми върви играта. Все пак за мен е горе-долу много добре. Още че нямам дърво, а хубавото е, че сме на дърво. Мога да взема от тук, ама ще разваля къщичката. Сега да иду от мобовете, моля ви се. Днес епизод ще го заглавя, ще се казва къщата. Строенето на къща. Защото това е трудно за мен. Не чак баш толкова трудно, ама все пак трябва да си имаме къщичка. За да може да се оцеляваме добре. Страх ме, ще има някакви мобове. Ако питате, що не оцелявам с приятели, не се оцеля. Искам сам. Така ми е по-добре, по-хубаво ми. Извинете за това там, защото съм пуснал скайпа, ако някой ми звъни. Да бягам. Хора, май трябва да седим до сутринта, така, защото това ще е свещеното дърво на Стефан 777. Готово. Сега ще направя каменни инструменти. Искам само да погледам дали е някакви буклуци. Добре, аз успях да скоча, за да взема малко дървце. Ще взема доста дърва. Защото къщата главно трябва много дърва. Сега ще направя една брадва. Стояте, искате ли хора сега да отивам да го кюлим? Пинк. Не ме интересува скелета, аз трябва, мен ме интересува да се занимавам с моята къща. Кой ще го трепя? Този скелет. И ми трябва, що не да го трепя. Си живее живота. Мразя така ми става.
Ето хора, мисля да почвам стената или още маничко да го разширим. Тъпата сбегна навън. Често, ако ме питате, що не правя, ще направя, когато се направя къщата. Защото като си оцелявам сам, без да снимам, постоянно ми са някакви глупости на главата и пък аз трябва да ходя на училище и да уча уроци. И затова не снимам толкова. Всеки ден като се прибирам, снимам. 2-3 клипа пускам. Всекъде си бяга да отида да го почупя. Според мен е малко опасно, защото мога да бера дървото на това. За да имам леко камък да го... Сега ще има малко дръвце. Само това. Точно. И вече ми е готова платформата. Не, че ме страх да излезна малко, дойдат много. Та чучулига тук, бе. Чучулига, чучулига, чучулига. След бързо взимам дърво и се направи на брадва. И хора, Коста, тук сме, бе. Притрепах се като куче.